Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След няколко дни с почти летни температури, в неделя и в понеделник ще бъде съществено по-студено и с валежи от дъжд, а на много места и от сняг. Ще има условия и за образуване на снежна покривка. Утре максималните температури ще са с около 10 градуса по-ниски в сравнение с днес, в по-голямата част от страната между 7 и 14 градуса. През деня от северо-исток ще продължи да нахлува по-студен въздух и в края на деня температурите ще бъдат от едва 2-3 градуса в северо-западните до 7-8 градуса в югоизточните райони. Очакват се и повсеместни валежи от дъжд в много райони, значителни, които с продължаващото застудяване вечерта и през нощта срещу понеделник в северо-источна България, пред Балкана и високите полета в западна България ще преминават в сняг. В източна България ще бъде и опасно ветровито. Лоши условия в планините утре. Ще бъде облачно и мъгливо с валежи на места значителни, като границата между дъжд и сняг сутринта ще е на около 1200 метра, но през деня бързо ще се понижава. Преди обяд вятърът ще бъде все още от юг, но до вечерта навсякъде ще се ориентира от северо-исток, ще се усили и ще има условия и за виелици.